не винаги, докато тук нашите доброволци и специално господин Деян Петров поддържа огъня, така че вече 6-та година без нито веднъж да е пропуснато се раздават 3 пъти седмично топла храна. Дали вали, дали слънце грее, дали вятър духа, доброволците са тук, помагат, готви се и се раздава храна на тези, които действително се нуждаят. Гладни винаги ще има. Ние никога не може да нахраним всички гладни. Но това, което е нашия стремеж, е да възбудим у хората причастност, желание да не толкова да помагат, да подпомагат онези, които действително са изпаднали в изнемога. Срамота е, че държавата знае да харчи луди пари за какво ли не щеш, но, както ние доказахме, с малко пари, с дарения от хора, може да се направи толкова много, когато има обществена воля за всичко това. Една развита цивилизация или едно развито общество не може да мине без доброволчество. Можете ли да си представите, че по-голямата част от голямата Великата Германия има доброволческа пожарна команда? Всеко населено местенце си има доброволческа пожарна команда и тя е най-регулярна. И няма младо момче и млад мъж, който да не иска да участва във всичко това. Не са само те, не са само пожарникарите, но ето, една високо развита индустриална страна пак опира до това. Хората трябва да подкрепят всички и да се чувства тая съпричастност, за която ние говорим, че не е изгубена. Бог да благослови всички вас. Заповядайте на Ваше Преосвещенство. Благодарим всички доброволци. Тук виждам лицата на много хора, които са идвали преди време и идват и до сега, някои от тях, а някои са дошли просто за да се срещнем. Благодарение на вашата благословение